Здравейте, аз съм Виктор и вие сте с Виктор БГ Gaming. И днес ние имаме специален гост, а именно Крум. Здравейте! И днес, в първият епизод Оцеляване в Майнкрафт, мисля да направим къща. Айде. Така? Да, инцидент от преди малко. Да, малко преди да започнем, един крипър се взриви. Разбира се. Първо, да съберем. Искаш ли камъни да съберем? Да, бе. Ма първо си направим кирка, такова. Да. Представи се, ако искаш. Аз съм Крум. Имам канал в YouTube. За който трябва да се абонирате след. Крум Gaming. Ще сложим най-вероятно линк, ще се сложи в описанието. Ще сложим. Като цяло на 12 години съм от София. Нищо няма какво да кажа. Добре, аз създавам крафтинг тейбъл. Аз направя. Чакай. То трябва пръчки да направим. Добре, аз направих кирка. И брадва ще си направя. Брадва. Не, направи си след като събереш камък по-добре. Да, първо ще си направя кирка да копая камък. Ето вече направих адвансмента. Ние пропадна. Ако ви харесват новият тип видеа, които качвам, може да лайкнете видеото и да се абонирате за канала. Защото скоро ще станем 30 абоната. Ако не се лъжа, са 28. Ще станат 30 някой. Ще станат, разбира се. Някой път ще станат. Така, добре. Аз събрах 17 камък и ще си направя каменна кирка. Каменна брадва и каменна лопата трябва. Да. Кирка, брадва и лопата. Чакай. Лопата една ще направих. И една брадва ли? Ще взема въглища, че ще ми трябват. Вземи. Така. Ето. Взехме си най-важното от тема инструменти. И... такъв мисление хора. Какъв? What wandering trader без лами. Мисля, че съм аз готов да построим къща. Да, и аз така мисля, но... чакай аз да си взема крафтинг тейбъла. Аз съм си го взема, май. Аз моя не съм. Май го забравя. Забравя го, да. Той в кой стил да забравиш някакви неща? Да. Крум в момента събира дърва, така че не прави нищо интересно. Така че... Крум може да направи нищо интересно, ама Крум събира овце за легла. Да. Аз ще събера пък въглища. Аз съм събрал малко. Аз ще събера, че тук намерих една мина, пропаднах в нея. Аз там купах. Верно ли? Да. Сега почвам да търся такова. Аз ги взех всичките от тук, 9. Взех 9 въглища и да се... Вече имаме 3 вълна. Това още 3. Да. Защо още 3? За 2 легла. То по 3 ли беше? Да. Ти кога не си играл Майнкрафт? От доста време. Въглища още. Ти ако всяко въглище, което намериш, го паеш. Едно въглище. Този епизод до никъде няма да стигнем. Аз просто си купая. Пещера. Може тук да си направим къщата. Да, бе, ти вред ли си? Айрон. Мисля да слезна да взема. Защо има торчове тук?
Не знам. И номине син се на светли патри сенсис. Аз излизам, тук ще има Herobrine. Леко се оплаших и излизам. Сигурен ли ще не спуснал някой сървър, в който вече сме играли? Не пуснах нов, ама откъде да знам, може нещо. Може да си избъртал сървъра. Нищо. Ние сме от нови акаунти, тече. Да, ние сме от нови акаунти. Поне аз съм с нов акаунт, не знам какво. Да, така че... Може да сме го играли нещо преди не знам колко време, месеци, години, векове. Ти векове. Чак векове, не. Оп, средната овца. Окей, събрах. Ти къде си? Аз тук да си копая. Да убия ли едно прасе за месо? Айде, ще го заколя с кирката. С кирката ще го заколя? Да. Вау. Защо направо не го заколя веднъж с брадвата? Да, с критика обаче трябва. Добре, стана тъмно. Имам легло. Ела. 2 легла ли са? Супер. Някъде да легнем и... Като ми гледаш екрана, мисля, че не са 2. Супер, убих. Аз събирам месо, ако видя някакво прасе. Ма то верно има някаква кирка. Торч. Аз малко бъркам имената. Да видим колко е записа, 6 минути. Май в този епизод само ще... Започнем къщата, няма да я довършим. Да, и после ще направим веднага след това един епизод, още един, който мисля да ги кача горе-долу през... Днешния ден. Да. Почти без обработка ще са най-вероятно. Даже май мисля да ги пускам без обработка, ама къде отиде ти? Тук съм, не ми ли виждаш името? Аз той го виждам. Обърни се. Къде си? Ето те. Да, БГ Крум БГ. Ти си БГ Виктор БГ. Да. То ми каза да си сменя името. Иначе бях Виктор Джи. Защо не си Виктор Джиджи? Извини се. Опа. Да, извиняваме се за техническата... Просто... Джумба! Джумба ли? Искаш да си построим къща на джунгово дърво? На джунгово дърво? Да, на самото дърво. Трябва да си направя някаква пътечка за долу, ама иначе съм съгласен. Знаеш кой има по-добра идея даже? Не е такова обикновено дърво. Да. Чал съм и с малко кръв и ми се яде. Зомбо! Яла. Опа, отепах ли те, бе? Убих една крава. Браво. Не, само да не падна. Чакай, къде отиде ти? Не ме ли виждаш? Обърни се. Къде? Чакай, че не ти виждам, не им тага. Обърни се и ще го видиш. Обърни се, бе, бата, обърни се. Завърти се още. Чакай, че аз не виждам. Ти що си на 2,5 кръв? Зомбо. Аз съм на 4. Айде да си построим първо такова. Що ядеш сурово месо? Защото нямам печено за това. Можем да си изпържим. Си изпържим месо. Да. Тук ли ще ни е къщата? Не виждаш ли? Мисля, че е добро мястото. Да. Това дравце. Ама тук, на самото дърво. Да, бе, нали къща на дърво. Ще ти дам 13 такова. Обработен. Аз си направих. Има и там още.
Стига бе, една пръчка няма ми стигна баш. Аз имам пръчки, май. Не, нямам. Ами, Аз това дърво обаче май му сбъркахме малко посоката. Да, наистина. Так. Добре, значи от другата страна, не от тук. Да, Ей, от тук. не от тук. Само направихме столовете към къщата, но тъй като от YouTube нещо не знам какво направих, не ми позволява да снимам видео над 15 минути. Аз имам само няколко видеа, които са с няколко секунди повече. Но, веднага след това видео може да изгледате и следващото, което ще качим, и изгледайте го. Тогава ще си строим къщата и може би, не знам, ще видим за колко ще ни стигне времето. Довиждане от Крум, довиждане от мен и се абонирайте за двата ми канала. Чао!